Един от най-младите учители в страната живее и работи във Великотърновското село Русаля. Преди да стане преподавател, 24-годишният Йордан Начев е специализирал в Великобритания и Истанбул. Въпреки възможностите да остане и да продължава да живее в чужбина, учителят решава да се върне в България и да преподава в училище за социално слаби деца. Има ли смисъл да останем в България? За това ще говорим в студиото. Първо да видим историята на учителя, разказана от Мартин Стоянов. Село Русаля се намира на 30 км от Велико Търново. В него живеят близо 100 души. От миналата година най-новият жител на селото е 24-годишният учител по английски език Йордан Начев. Преди да дойде в Русаля, Йордан заминава за Лондон, където завършва висшето си образование. Много от моите приятели заминаха още с завършването си. Вече имаха, още докато завършваме преди абитуриентския бал, те вече имаха резултати и заминаваха натам, което кара всеки да се замисли дали живота там не е по-добър. Докато е в Великобритания, на Йордан му се предлагат и откриват различни възможности за да остане. Имах възможност да останат, защото там има една страхотна програма, която смятам, че трябва да бъде приложена и в България. След завършването си имаш възможност, или към края на образованието си, след завършването си, имаш възможност да кандидатстваш с идея за бизнес. След Лондон, Йордан заминава за Истанбул, но накрая решава да се върне в България. Истината е, че емоционално съм страшно свързан с родината си и се чувствам длъжен да направя каквото мога. Учениците на Йордан са от първи и втори клас. Те се радват, че учителят им ги е предпочел от децата в Лондон. Аз уча английски и ме учител Нанчо. Ние започваме вече по-кратко да четем и да се учим. И той е най-добрият учител на света по английски. На мен ми се вижда прекрасно, че млади хора имат това желание. Нямате представа, когато правихме интервюта, ние се сблъскахме наистина с много млади хора, които имат желание да помагат, не ги стряска това, че са на село, имат желание да работят и да се радват на работата си, което е супер. Почти всички жители на Русаля знаят за новодошлия Йордан. Наричат го лондонския даскал. Той си преценил момчето. Той е сложил за плюсовите, минусите, ударил чертата и преценил, че така е добре. Виж какво, той е все пак до нагласа, до някакво патриотично така чувство, обич към природата, към селото. Лондон, какво е Лондон? Там има бедни. Там няма ли мизерия? Той е можел да се развие, да стане там преподавател, ама се е върнал тук в училището селското да преподава. Може да е бил разочарован от там. Те не са едни сноби, англичаните, особени хора, така че... Чувствам се страшно удовлетворен от това, че мога да предам по някакъв начин своите знания и да ги науча на английски език, така както аз го знам. Тук човек не се чувства така, сякаш че щастието се плаща. Докато в Лондон винаги съм имал чувството, че ако искам да съм щастлив, трябва да имам пари в джоба си. Тук не е така. И така, трябва ли да остана в България и защо трябва да остана в България? Вие как оценявате този човек, който въпреки всичките възможности, които е имал, Галя, е избрал да се върне в Русаля? Моите адмирации към този човек, аз завинаги ще остана в България. Адмирациите са ясни. Аз те питам, според теб, защо трябва човек да остане в България? Той е намерил смисъл в живота си, то точно в това да остане тук, където е до корена си. Ама какъв е смисъла? Какъв е според тебе смисъла? Ти, примерно, за себе си. Какъв е смисъла? Този човек прави нещо добро, в тази посока вървя и аз. Аз обучавам деца, които не заплащат такси при мен. Много от тях са циганчета. 149-то столично училище на името на Иван Хаджийски, големия български народопсихолог, и съм намерила смисъла в живота си. Правя фолклорно предаване, където хората намират жълти стотинки, за да достигнат до телевизионния ефир и да представят нашето национално богатство. Добре да гледам те отстрани, така и се питам, тия милиони, еди колко си хиляди българи, които обаче избраха да избягат от България. Те по-глупави ли са?
от Галя. Те нямат ценности ли, те не познават доброто, те не познават злото. Какъв е случая с тях? Защо те, според теб, избраха друга Не мога земя? да опрекна никого и особено младите хора, на които нищо не можем да предложим тук, защото няма държава и едва ли казвам добре, нещо тогава ново. къде е? Не разбирам къде е смисъла. Къде е смисъла? Ами, смисъл е в това да работиш за този човек конкретно. Много е по-смислено да работиш с цел, отколкото за пари. Парите са важна част, но когато работата ти е Парите качествена... също са цел. Парите също са някаква цел. Абсолютно, за бачкатори обаче. Да. И аз си представете, че примерно Ботев или Левски си беше казал, какъв е смисъл, бе? И беше изчезнал. И къде щяхме сме сега? Щяхме сме турци. Всички. Не съм много съгласен с това нещо, защото щеше да има при всички положения руско-турска война. Тя няма нищо общо с Ботев и Левски. Нямаше, но може би щяхме да сме руснаци, щяхме да сме нещо друго. Винаги трябва да има онези хора, които да не се отказват от България. На всичкото отгоре... Ама защо? Да Чакайте, кажете ми защо. Ами... Дайте ми някакъв... Ето, оставете ме мен на страна. Аз тъй или иначе съм тук, няма да ходя никъде. Обаче има едни други млади хора, които примерно да предположим в момента гледат. И те казват, чакайте бе, дайте да чуя някаква сериозна причина, заради която да остана в България. Коя е тая сериозна причина? Причината на първо място всеки човек трябва да намери в себе си. Парите са средство. Не би трябвало обаче да се превръщат в основна цел. Аз смятам, че за да има бъдеще България, за да не си говорим след време защо няма българи и хора, живеещи на тази територия, трябва ние, именно младите хора и тези, които идват след нас, да работят точно в тази насока. Което ми казвате, тук са тежки клишета. Тежки клишета, които абсолютно в реалния живот няма да издържат и 5 секунди като мотивация за някой. Всеки си казва следното нещо. Как не е така, бе, Не е така, Милене. Как да не е така? Едни искат да живеят с милиардите, пък аз живея в две помещения и на мен е достатъчно. Какви милиарди става дума? Става дума за това да живееш добре. Става дума за това, когато се качиш, примерно в градския транспорт, да се возиш комфортно, не да ти мирише, не да слушаш глупости, не някой да те хока, не да гледаш около себе си някакви пустоти. Добре, но сега чакаме кой ще го промени. Става дума, когато ползваш някаква обществена услуга. Наистина да я ползваш, а не да си като някакъв роб, който ходи от гише на гише и го препращат с абсолютно безумни аргументи. Как ще стане това, ако всички избягат? Кой ще го направи? Ма кой иска да го прави? Иска всеки да отиде на готово да е направено и той да се занимава с собствения си труд. Пример, аз и колегите ми не искаме на готово и ние оставаме тук и се опитваме да го направим. Защо? И защото имаме такова възпитание. Защото обичате да ви е трудно. Защото сме мотивирани. Не обичаме да е трудно, обичаме родината си. Защо съществува илюзията, че в другите държави това го няма? Кое? Че, примерно, като отидеш да ползваш обществена услуга и я ползваш, лондонското метро сутрин мирише на неизмити зъби. Ма така смърди, че не се диша вътре. Не съм ползвал. Ужасно е. Отвратително е. Насякъде хвърчат плъхове и е безкрайно мизерно. Нали, кой изобщо живее с представата, че в другите държави отиваш и вече всичко ти е сервирано? Не, просто отиваш и там хората, понеже са мислили. Не каза да се да. На тебе не ти се налага да мислиш. Понеже хората са мислили. Ама мислили са, ама те не се радваш на 3 спирки, които се откриват на всеки 7 години, а се радваш на 100 и не знам си колко хилядите спирки, които са открити от 1830 и някоя година. Ама и те са се радвали. И като искаш да отидеш от точка А до точка Б, просто отиваш, слизаш в метрото и отиваш. И ти смърди и те нападат плъхове. Не минаваш през, примерно, поляна пълна с бездомни кучета, която прави абсолютно неизползваема спирката на метрото. Минаваш през поляна пълна с много по-лоши неща. Да отидеш да ползваш обществена услуга, там е точно толкова трагично, колкото и в България. Примерно, тук сме имали много бюрокрация. Там бюрокрацията какво нещо? Там е отвратително. Знаеш, че като се опиташ да направиш нещо, на ти едни 6 месеца ги пишеш пегари. Ако всеки един от нас не направи опит да промени живота тук в България, на кого се оставяме? Ма защо бе? Имаш една територия, която вече е заграбена и изкупена на безценица. Ето, отговарям ти много точно. Всеки един от нас да промени? Аз съм българка. Аз искам да живея в моята земя. Това е моята България. Защо ще ми кажеш след рекламата по Нова телевизия?
Така, има ли смисъл да останем в България? Галя тръгва директно. Тръгвам директно. Тръгваш директно, аз се паза. Не искам да живея в тази държава, която не е държава. Не искам премиера да ми говори толкова грубо, толкова невъзпитано. Коя държава? Чакай. Нашата България. Чакай, нали искаше преди малко? Нали искаше преди малко? Аз искам да променя тази държава. И това зависи от мен, от теб. Ти ще останеш да се пребориш. Да. Ти ще останеш да се пребориш. И ще пребориш. направя всичко възможно поколенията, които идват след мен, Демек, да ти си борбена натура и това те устройва. Да, устройваме. Да, защото по принцип има и такива хора, които изпитват удоволствие от болката, нали? Това е съвсем нормално. Човек да иска да страда, да се пържи, да живее като роб и защо не? Да, много се пържим и затова трябва да водим тази борба. Не искам в моята България да се ражда едно дете и на 4-тия ден от неговото рождение да го пребиват. Не искам един министър на културата да ми говори по този безумен начин. Какво значи това да хвърлиш ти 100 лева и да кажеш успокой си и спри да пееш? Аз съм творец. Аз искам да има някаква върхушка, която е заела достойното си място и която знае за какво прави тази или онази реформа. Върхушка и достойно са две противоречиви според мен понятия. Защо? Добре, каза и ти, че има страшни аргументи. Дигаше ръка в началото? Имам аргумент. Наскоро бях на една технологична конференция, която предполагам не е адекватно да споменавам тук, на която имаше панел за инвеститори. Там се представиха 6 фирми и забравих количеството нули, които тези хора искаха да инвестират в този регион. В кой регион? Нашия. Кой е той? Балканите генерално, специфично България, Румъния и за в бъдеще Сърбия. Да. Тези хора бяха представители на едни огромни компании, световни, които искаха толкова много да инвестират в развитието на тази държава, че в общи линии те отидоха на този панел, за да продадат своята инвестиция. Да убедят нас, хората, които сме с някакъв начинаещ дребен бизнес там, че точно те трябва да са нашите инвеститори. И ако ние вярваме, примерно, че Европейския съюз е толкова гениален, нали, хората от Запада са толкова гениални, те сигурно не са много глупави, след като са приели България в Евросъюза. Сега веднага се сещам за човека, който застреля банкерката и който в момента му предстои да лежи 21 години, защото по същия начин като теб той развива билкар и така нататък, бившия военен. И в един момент му казаха, да бе, може, няма никакъв проблем, ще дадем пари, ще дадем заеми и такова, но ти ще трябва да ни дадеш 200-300 хиляди лева на нас. Капитализма си идва с хубавото и с лошото. Значи, безумно е да вярваме, че ще вземем само хубавото от западната държава, пък няма да вземем лошото. Не, понеже ми говореше така възторжено за някакъв бизнес, да се сетих просто за него. Не знам защо. Точно за него се сетих, не се сетих за предприятието в Долна Диканя, дето господин Борисов го откри наскоро. Имаш ли някакви аргументи все пак? Извиняй, извън клишетата, много те моля. Аз не мисля, че говоря с клишета, аз говоря с факти. Нали не те обижу, просто казвам, че са клишета това. Аз обичам България, аз за родината, това е клише. Човек живее там, където му е хубаво, там, където наистина... Да, на мен ми е хубаво тук. И аз точно това искам да го питам. Защо смятаме, че на колегите, които напускат страната, им харесва повече на другото място? Да, приемам, че много хора могат да отидат заради самия по-уреден живот, повече сигурност и така нататък. Това е безспорно. Но много от колегите, тъй като аз също съм студент, имам допир с хора, които ходят на бригади и които говорят за имиграция след завършването си, повечето хора го правят за пари. Защото там ще получават по-достойно възнаграждение на труда си. Това са неща, които могат да се променят и да се случат и тук. Там по-високите възнаграждения идват и с по-сериозни разходи, разбира се. Загуба на социален живот в по-голяма степен. Липса на приятели, на обкръжение, което си е било покрай тебе години наред, което си израснал. Така че не винаги бягството е плюс. Не мога да опрекна никой, разбирам ги. Много колеги разбирам и колегите свързани с медицински науки, защото това също е доста болна тема. Но трябва да си дадем сметка какво ни кара да бягаме от страната и дори малцината, макар че аз смятам, че са много, тези, които искат да останат, да се опитаме да промениме точно това. Било то нормативни ред, било то закони, било то, ако ще има менталитет, което ще стане след време и с течение на времето, но това са нещата, които трябва да се променят, за да останем в нашата държава. И ние работиме всеки ден за това нещо и това не е клише. Това е безспорен факт. Съвместно с институциите, съвместно с младежки и студентски организации, ние работим всеки ден за това. Като стане готово, не? Надявам се да ви звъна по-скоро. Добре, благодаря ви много. Продължаваме напред.